Здравейте, аз съм Георги и се радвам, че мога да ви покажа новият Samsung Galaxy S5. Този факт ме радва особено много и защото като че ли това е първият Galaxy смартфон, за който чисто сърдечно мога да си призная, че с удоволствие бих притежавал лично. Новото попълнение в семейството на Galaxy идва с куп хардуерни и софтуерни подобрения, които този път успяха да ме спечелят. Струва ми се, развитието на Galaxy поколението е поело правилен път, ориентирано във все по-голяма степен към ежедневните потребителски нужди. S5 получава леки изменения в дизайна си спрямо предшественика S4, но като цяло формите и излъчването са запазени. 5,1-инчовия дисплей пък получава приятният сребрист кант, познат от Galaxy Note 3, заедно с по-изтънена рамка на дисплея. Теглото и дебелината са запазени, като определено мога да кажа, че като усещане тези около 140 грама за 5-инчов смартфон ви се сториха неусетни. Задният панел търпеше значителни критики в последните седмици, но аз категорично го одобрявам или поне повече спрямо предходното покритие, използвано в S4. Той отново е пластмасов и макар да е тънък и пластичен, придава не само приятно, но и практично усещане за сигурно позициониране в дланта. Моделите предлагат и цветови варианти на задния панел. Той осигурява NFC свързаност, както и изолация на смартфона от влага и прах, предпазвайки фината електроника. Нещо повече, новият Galaxy S5 дори може да престои под вода на дълбочина от 1 метър близо половин час, което все пак не е препоръчително да допускате, като се има предвид цената на новата ви придобивка. Това е просто допълнителна застраховка за активния човек, който иска да бъде подготвен за всякакви ситуации. С други думи, онова, което беше бонус в Galaxy S4 Active, става задължителен атрибут в новия S5 модел. Дисплеят е предпазен от Gorilla Glass 3 покритието, а под него се крие страхотната Full HD AMOLED матрица, която вече добре познаваме, изпълнена в най-добрите традиции. И макар цветовете на тази технология винаги са били някак допълнително засилени, то изглежда са точно такива, каквито голяма част от потребителите ги искат – наситени и ярки. Макар много хора да очакваха по-висока резолюция на дисплея в тази версия, тя е запазена Full HD, осигуряваща над 430 пиксела на инч, което е напълно достатъчно за този формат, за да имате детайлен, фин образ, без забелязване на пикселите. Така че аз лично заставам за тази резолюция. В добавка ъглите на виждане са точно това, което трябва да бъдат широки и удобни, а видимостта на пряка слънчева светлина също ми изненада приятно. От известно време насам Samsung сякаш умишлено не акцентират публично върху техническите характеристики на моделите си. В това има логика, защото непрекъснатото съревнование между мобилни процесори и памети не води до задължително повече ползи за потребителския живот. Galaxy S5 все пак носи достатъчно производителна мощ със своя Snapdragon 801 с тактова честота от 2,5 ГГц, 2 ГБ RAM, 4G LTE поддръжка и нещо, което много ме впечатли, възможността да комбинирате LTE и Wi-Fi свързано, за да увеличите скоростта си на download, а заедно с това смартфонът използва и двойна Wi-Fi антена, за да разполагате с още по-бързи скорости на сърфиране. Традиционно вариантите за закупуване са 16 или 32 ГБ сторидж, но традиционно имаме и слот за карта памет, чието присъствие винаги съм адмирирал. Подробни тестове на хардуера на модела ще намерите на News Smartphone BG в ревюто, което сме подготвили. В най-общи линии обаче моделът генерира производителна мощ достатъчна за забавление в движение с голям брой 3D заглавия за мобилни платформи. Тук е момента да споменем и новите интересни придобивки на модела. Четецът на пръстови отпечатъци и пулсомерът. Едното се отнася до сигурността на телефона ви, а другото до личната сигурност на потребителя, но и двете са нови за серията и определено са любопитни. Пръстовият отпечатък предстои да бъде развиван като възможности за употреба, а като S5 предлага PayPal сертифициран, за да улесните своите операции. Можете да добавите отпечатъците на няколко потребителя, които да имат достъп до смартфона, предполагаемите членове на вашето семейство, вероятно. Имайте предвид правилното придвижване на пръста върху сензора, за да може той да разчете пръста ви бързо и лесно. Струва ми се, от Samsung ще трябва да вложат още малко усилия, за да го усъвършенстват в това направление. Пулсомерът пък ще е особена атракция за вас и околните, но е добре да не прекалявате с употребата му, защото има риск да изпаднете в някаква форма на маниакалност за здравословното си състояние. Същото важи и за останалите S-Health приложения. Въпреки това трябва да кажем, че те работят доста точно и предполагам ще ви бъдат полезни в ежедневието. Хрумванията са интересни предвид ежедневието, което повечето от нас имат в днешно време. Добра компания по време на тренировка или приличен съветник, когато се застоим повече и забравим за ползите от активния начин на живота. Заедно с тях софтуерните оптимизации включват и подобрено графично оформление на софтуера и менютата, които за пръв път много ми допадат и считам промените за особено удачни. Операционната система, логично, Android 4.4.2 KitKat. Запазени са познатите функционалности и команди с жестове, добавени са и нови, като да кажем контрола за деца или пък достъпа до смартфона като цяло.
Камерата е друг подобрен елемент, като освен увеличените мегапиксели, на които може да разчитате, вече 16, залага се и на подобренията, като по-бърз автофокус, както и възможността да избирате точка на фокус, за да получите хубав дефокус на заден фон или казано на фотографски език да се радвате на приятно боке в фотосите си. Батерията също не е подмината, като освен увеличеният капацитет от 2800 мАч, разполагате и със страхотния режим Ultra Power Saving, който изключва всичко енергоемко, ще направи екрана черно-бял, дори ако ви се наложи да сърфирате в интернет, ще трябва да е в този безцветен вариант, но пък за сметка на това ще можете да приемате обаждания и съобщения в продължение на следващите не само часове, а цели дни. Разбира се, това зависи и от моментния заряд на батерията, в който активирате режима. За всичко споменато до тук може да прочетете най-подробно в ревюто на Симеон Николов на News Smartphone BG, а и за онова, което пропуснах във видеото. За финал оставам с много приятни впечатления от Samsung Galaxy S5. Имайте предвид, че до момента винаги съм бил сериозен критик на Galaxy моделите. Новият S5 обаче ми се струва действително стойностно предложение, на което определено трябва да се обърне внимание, ако се оглеждате за нов смартфон от висок клас. Аз съм Георги и ви благодаря, че бяхте с мен. Следете YouTube и VBOX 7 каналите ни, за да сте в крак с всичко, което създаваме на тема технологии. Чао и до скоро!